Здравейте, хора! В момента съм на почивка, както виждате. Ой! Тук с приятелите. Брат. И днеска ще си тръгваме, за съжаление. Аз съм на лагер в момента и понеже вече имам общо. Знаете, лайковете от мене, видеята, които аз съм ги лайкнала, не ги броя тези лайкове. Но вече имам общо 3 абоната и 3 лайка. И заради това реших да правя фейс ревю. На 3. 1, 2, 3. И ето ме, хора! Това съм аз. Преди да дойда тук на морето ми отрезаха половината коса, така нагоре фащата имам мереж и сега това съм аз. Имам си шапка специална на Адидас, аз съм фен на Адидас, ето ми обувките, чакай, ето ми обувките. Не знам дали се виждат, ето ги. И така, чакай. И това беше от мен. Чао!